село Осмар, Преслав, Калколия. Само 250 домакинства е дало за заема на свободата 39 милиона лева. Това прави по 150 хиляди лева на домакинство или по 35 хиляди лева на човек, безразлично дали е възрастен, дете или старе. Осмарци са благоустроили малкото си село по един образцов начин. Водопровод, канализация, киносалон и читалище, плодово тържище, сушилня, а са в проект хали, здравен дом и ветеринарна лечебница. Кой е източника на това благосъстояние? Тържественото отпразнуване Свети Трифон Зарезан в това село, покровителя на лозарите, ни го казва. През 1944 година село Осмар е изнесло 3 милиона килограма грозде, 1,5 милиона литра вино, 200 хиляди литра ракия и 1,5 милиона облагородени лозови пръчки. Ала тържеството тук не е само в чест на Свети Трифона. То се прави в чест и на друг един жив светец, дядо Мирчо и неговата бабичка Гана, първите пионери на лозовата култура на Осмар и основоположниците на сегашното благосъстояние на селото. На осмарци за тяхното рядко трудолюбие и предприемчивост.